Аз съм Невена Топалова, вие гледате канала Само нагоре и днес ще си поговорим за реклама. За реклама, защото държа тази книжка, която в момента е на английски, но ще бъде и на български съвсем скоро преведена, и тя е Политики на рекламата, Advertising Policies. Много интересна информация има в тази мъничка книжка, много ценна бих казала, относно това какви са грешките в рекламата, как да ги избегнем и на какво да наблегнем, така че тя наистина да е успешна. Има голяма разлика, това и Марк Детурк го е казвал много често, има голяма разлика между изкуство и реклама. Една реклама може да изглежда като едно прекрасно парче изкуство или един шедьовър, но за да бъде истинска реклама, тя трябва да предизвика интерес такъв, че човекът да си каже: да, искам да купя този продукт, или искам да купя тази услуга, или искам да притежавам това нещо. Но само и единствено рекламата, направена по начин просто за да бъде красива, но не и да предизвика желание от клиента или потенциалния клиент да закупи услугата, която се рекламира, или продуктът, който се рекламира, е просто загуба не само на време, но и на доста средства. Без значение каква реклама правите, няма никакво значение каква, има няколко стъпки, които са изключително важни да присъстват в текста на рекламата, или в начинът, по който тя е изготвена, или в начинът, по който показва, може да е без текст, продукта, или се показва продуктът и услугата. И тези точки трябва да присъстват, за да може наистина тази реклама да си свърши работата като реклама. А това е именно да предизвика интерес от клиента, който да каже: да, искам това, искам този продукт, искам тази услуга, и да го закупи. Но просто да предизвика възхищение колко красиво е направено, не е крайният резултат от тази реклама. Така че понякога можем да и сме свидетели, мисля, че всеки един от вас е виждал немалко реклами, които изглеждат прекрасно и много красиво, но не предизвикват, нямат никаква възвръщаемост, не водят до абсолютно никакъв интерес относно на това да потърси човека, откъде да си го вземе, колко ще струва и така нататък. И за да не се случва това, ето някои правила, които са написани в тези политики тук за реклама. Можете да си закупите тази книжка, ако искате. Както ви казах, в момента е на английски. Да, правилата, които са важни да следваме относно рекламата, са следните. Една реклама трябва да отговаря на следното нещо и да бъде изключително ясна. На следното нещо. Какво е? Колко е ценно това, което се рекламира, било то услуга или продукт? Колко е лесно да го използваш? Колко струва? Как можеш да се здобиеш с него и откъде можеш да го вземеш? Пак ще ги повторя. Какво е? Колко е ценно? Колко е стойностно, се има предвид по ценно? Каква стойност носи за потенциалният потребител? Да речем, рекламирате някакъв продукт, който е примерно козметика, например. Този продукт, да речем крем, околочен крем, примерно, измислям си в момента, трябва да отговаря рекламата на този околочен крем, трябва да дава изключително фактическа и ясна, точна информация относно това какво е околочен крем, т.е. рекламата да покаже много ясно какво е. Не да се чудим дали е просто дневен крем или е околочен крем. Не да се чудим дали е крем или увлажнител за устни, или наистина е само околочен крем. Т.е. трябва да е ясно какво е, колко е ценно или колко стойност има, каква стойност има за този, който би го притежавал.
каква е стойността за него. Ами за някои това може да нямат кръгове под очите. Други искат, може би, да нямат бръчки около очите. Това нещо трябва да бъде показано, да бъде ясно каква е стойността на този продукт. И рекламата трябва да го покаже. Какво прави, дали увлажнява тази зона, как всъщност прави нещата така, че да може да нямаш черни кръгове, тъмни кръгове под очите. Тоест, какво върши този крем? Дали е само за тъмни кръгове или за всичко за очи? И универсален. Или просто да не ти е сухо под очите, кожата, примерно. Какво прави? Колко е лесно да го използваш? Дали трябва първо да си слагаш нещо друго като продукт, за да може да се абсорбира, или можеш директно да си го лепнеш под очите, примерно. Или пък трябва да го слагаш през 1 час, или... Разбирате ли колко е лесно да бъде използвано? Колко струва, може да не казваш директно колко струва, можеш и да го направиш, или можеш да кажеш горе-долу колко струва. Но въпросът е да има идея потенциалният клиент дали може да си го позволи или не. Как да се здобиеш с него и откъде можеш да си го вземеш. Така че това са тези 7 точки са много важни да бъдат казани, написани или показани чрез рекламата и да присъстват там, за да може да се предизвика наистина интерес. Но има и още важно нещо и това е относно проучването и комуникацията. Рекламата трябва да има много ясно съобщение, защото тя трябва да комуникира. Не е нужно да имаме реклама, която да не комуникира нещо. А ако не може тя да комуникира ясно съобщение, наистина това да предаде ясно съобщение, тя не комуникира. Тоест, трябва да е наистина изключително ясно. Затова направих такова сравнение с, да речем, реклама, която наистина е ясна и просто нещо, което е като шедьовър, красиво, но не комуникира наистина за какво е. Не знаем за какво е. Да, много е красиво, показват ни го, но какво е? Продукт ли е, услуга ли е? Имало преди, особено отдавна, като се правиха рекламите, сега по-малко се вижда това, но преди, примерно, рекламират цигари, обаче ги рекламират, не можеш да разбереш дали цигари рекламират, ами просто някой се парзаля някъде си. И дават един хубав сняг и виждаш някакъв сняг, снега ли рекламират, цигарите ли рекламират. Това беше преди, сега по-малко и по-малко, но все пак е хубаво да се знае, че за да бъде една реклама наистина да комуникира, трябва да е много ясно съобщението й. И това съобщение по някакъв начин трябва да показва тези точки. Но също, за да бъде една реклама много добра, тя трябва да отговаря, да има някакво търсене. Тоест е хубаво човека преди да тръгне да рекламира каквото и да е, да направи проучване. Има различни видове проучвания, които може да се направят на пазара, на евентуалния продукт, който ще бъде представен, и начинът на това как ще кореспондира на определени нужди, ако има такива нужди, как могат да се открият тези нужди. Има много различни начини за проучване, така че, които да допълнят вашата реклама и тогава вече няма да имате конкуренти в рекламата. Всъщност в рекламата е трудно да имаш конкурент, защото тя представя твоето съобщение, твоя продукт и ако си направил домашната работа наистина и си направил и проучванията, то няма как да имаш конкурент в рекламата. Това беше от мен. Следващия път ще разгледаме нещо друго. Правете добри реклами и тази книжка е много интересна. За мен беше наистина интересна и даже много полезна, защото приложих написаното тук. Наистина резултатът беше тотално различен, много положителен. Така че затова реших да го споделя с вас.
защото работи. Нещо, което работи, вярвам, че е хубаво да бъде споделено. Това е от мен. До следващия път не забравяйте да се абонирате за нашия канал само нагоре и да харесате това видео. До скоро!